И така, ето ни в първия подкаст. Вълнението ми е огромно, защото наистина не знам колко от вас ще им бъде интересно и колко ще го разберат, но пак нека да кажем, този подкаст е за мислищи хора, хора, които се интересуват и които искат да знаят. И така, приятели, помните ли една стара песен на Queen, Who Want to Live Forever? Жалко, че в момента не мога да ви я пусна, но когато я чух, се замислих, че мечтата за вечен живот е в... А, от както а, човечеството съществува. Мечтата я има във всички религии, легендите за вечните хора или за юнакът, който е достигнал до живата вода и е а, станал безсмъртен. Така, щете, дори легендата за Хил в митологията, Разрових се в индийската, в най-древните религии, навсякъде, на изток и на запад съществуват версиите за вечен живот. И така, възможен ли е вечен живот? Всъщност, какво, защо старееме и защо животът е крайен? Ето това ще опитам да ви кажа в този подкаст. Въпросите, които ще започна като начало, за да ви стане интересно, е защо, защо някои бозеници живеят дълго, а други кратко. Направих справка и е, много от животните, включително и не бозеници, живеят изключително дълго. Гренландската акула и дава, че е възможно да живее до 300 години. Галапагоската костенурка, която е Джонатан, в момента доживя до 160 години, а някой казва, че нормално те живеят около 200. От бозайниците полярния кит, отново около бреговете на Гриландия и Исландия, достига до 200 години. А истински рекордьор в, в, в дълголетието е, са мидите и, и медузите, които най-старата мида е Доживяла до 507 години. И защо? Защото се отворили за да видят какво има в нея изследователите през 2006 година, а да доживее и до наши дни. Тази мида е преживяла всичко от всички световни войни, тя е буквално била в началото на Ренесанса и е достигнала до 2006 година. И така, защо, защо, се, защо някои животни живеят толкова дълго, а нашия живот като хора е толкова кратък, ще се опитам да ви обясна или да ви разкажа в следващите. И не само това. Може би ще ви дам и някои решения или някои тори, които ще ви бъдат интересни да ги научите и да видите какво всъщност се случва в нашия организъм и защо се получава стареенето на клетките. Друг интересен въпрос, който, ви, който би ви заинтригувал е защо почти еднакви видове живеят различно. Един плъх, например, живее 2-3 години, а една катерица, някой казва, че има видове катерици, които могат да достигнат до 20-30 години, но средният живот на катерицата е приблизително 8-15 години. Тоест тя го надхвърля повече от 3 пъти, а те са от един вид и геномиме е почти еднакъв. Как можем да удължим живота? И изобщо има ли, ако го удължаваме този живот, той трябва да е с добро качество и с забавено стареене? Въпросът за старението, за старението е въпрос, който занимава философии, но аз бих казал, освен философия и религия, тук се намесва физиология, генетика и имунология. Въпросът е изключително труден, макар и да изглежда просто защо старееме. Защото ние нямаме отговор на най-основния въпрос всъщност какво е живота. Как можем да обясним този процес в него, неговата крайност, след като ние не знаем какво всъщност представлява живота? Ако се върнем към религиите, прочетох една мисъл, която, че боговете завиждат на смъртните, защото са смъртни. Защото и боговете умират, само че тяхната смърт се нарича забрава и безразличие. И когато говоря тези думи, вие си мислите, че се отклонявам по, по религиозни и философски теми. Не, повярвайте ми, говоря чисто биологически и ще ви убедя след малко, че това е така. Въпросът старе, за старението в момента е един от най-актуалните в науката. Не случайно, моето любимо списание Nature пусна цяло списание Nature Aging – и това списание а, публикува стати научни на хора, които работят върху старението, именно с една единствена цел. Да разбереме какво е това процеса стареене и в крайна сметка как да направим живота на хората по-дълъг, но и в същото време те да запазят своята работоспособност, своето качество на живот и не да имат един дълъг период на старост и болести, а да бъдат едни нормални хора. Минаваме към темата клетка. Теория много за клетките и знаете, че клетките се делят и всяка нова клетка дава две нови, които по принцип трябва да са си разделили а, органите, вътре органелите и тези клетки дават една стара клетка, дава две млади клетки. Има много тори по въпроса за това, че една клетка има определен цикъл на деление и след това спира да се дели. А други казват, че натрупванията на вредни вещества в, в клетката остават и постепенно тя се превръща в неделима клетка. Това, което ще ви кажа е, че а, в а, един интересен факт. През 1951 година една пациентка, наречена Хенриета Ланг, отива на гинеколог. За съжаление, това момиче има карцином на шийката. Той и взима биопсия, дори без да я пита, което в наше дни е немислимо. Запазва клетките и започва да ги отглежда. И което е най-странното е, че тези ракови клетки са живи и до днес. Това е една от човешките линии за изследване в биологите. Те се наричат Линия Таланг и са живи от 1951 година. Надживяли много-много години а, своята собственичка. Между другото, когато говорим за клетки и за съвкупност от клетки, вие ще кажете, тези клетки стареят или тези клетки в един момент, като са в голямо количество, образуват, а, образуват рак. Да, но не е така. А, интересно публикация беше, че наблюдението върху слоновете, които са една много по-голяма съвкупност от клетки, от които сме ние, обаче слоновете не развиват рак. Защо е така? Същото е, между другото, е и при мечките. И не можеш да кажеш, че една мечка живее здравословно, след като постоянно посещава кошерите и се храни с големи количества захар. Същност, защо е така? Просто изгледайте Подкаста до края. За да ви обясня, как стават нещата и защо, защо всъщност клетките остаряват, трябва първо малко да ви върна в училище, когато се говореше за генетика. Знаете, че един, а, един човек има 23 хромозоми, които са съчетани в двойки, общо стават 46. Като при момчетата, те са 46 хикс при момичетата 46 xx Може би всички го знаем, и всички, които са изследвали кариотипа, са го чували. Но какво от това? Какво представляват хромозомите? Ами, представете си едни голями свръхкомпютри, които вътре имат в себе си програми и подпрограми, които всяка от всяка комуницира с, с това. А и самите тези. 46 огромни компютъра могат да комуникират помежду си. Но това, което е интересно е, че когато беше разчетен изцяло човешкия геном, се установи, че само 3% от него са гени. Останалото, първоначално никой не можеше да обясни защо и какво е. Някой каза, това са празни пространства, които просто нямат никаква информация, друг каза. Това са просто реклами, както в а, телевизията. Оказа се, че всъщност а, тези 3% създават около приблизително 100-150 хиляди белтъка, а останалата част от ДНК, която в е практически не носи никаква информация за белтъци, всъщност това е поредица от суичове. Суич на суича, Switch, който може да пусне две едновременно програми да се изпълняват. Switch, който може да, да, да започне една програма да изпълнява само тя. Switch, който може да спре една програма, а да пусне друга програма. И тези свичове са толкова сложни, че до ден днешен генетиците продължават да разшифроват тяхната функция и точно в кои части на кой компютър влияят. Защото един свич може да бъде Както за един ген да го, да го пусне, а в същото време да е едновременно и блокиращ за, за друг ген. И става една невероятна бъркотия, която в крайна сметка доведе до изясняването на процеса на старението. Когато се попитахме защо стареваме, наблюдавайки хромозомите, изведнъж се появи една теория преди, може би, десетина години. Алилуя! Ние намерихме причината за, за старенето, съкръщаването на теомерите. Стоп! Какво са теомерите? Теомерите са, грубо казано, ако си спомняте как изглежда хромозомата, тапички на, на, на хромозомите. Тоест, те стоят в края и не дават на добре опакованата ДНК в тези хромозоми, да се, да се разопакова бързо и да се развива и да се, да се разопакова. И когато, когато теомерите започнат да се скасяват, се получава едно бързо разплитане на ден като работа на много гени и в крайна сметка, настъпва хаос, който е свързан с гибелта на, на един индивид. И ето че започнаха да мерят теомерите. Ще кажете до тук добре. Вече можем да кажем защо един индивид е по-голям, а живее по-дълго, а друг по-бавен, защото има по-дългите омери. Да, но раковите клетки имат изключително дългите омери. А което е то още по-интересно, последва откритието на, на един ензим, който се казва теомераза, и този ензим. Удължавате омерите. Той започва да ги една тапа, когато започва да се скасява, той започва да ръсти. Интересното, което беше открито е, че при Стараенето изведнъж тази теомераза е пълен пас, тя не работи. Защо? Какво се случва? Именно за това ви върнах към генетиката, защото задействането на един ензим, задействането на един бълтък е винаги свързано с активацията на определен ген или с неговата тишина и с това той да бъде да замъкне. Установи се, че при старението всъщност теомеразата спира гена и спира да, да я синтезира. Тоест, изведнъж теомеразата изчезва, нашите хромозоми започват да скъсяват теомерите си и започват бавно и полека да се разплитат. Разбира се, процесите са сложни аз няма да ви а, въвеждам в биохимията, но това е, това е едно от нещата. Защо обаче се получи, защо обаче се получава тази, тази тишина при, при гена на, на теломеразата? Отивам по-нататъка в следващото голямо откритие в, в генетиката, която може би сте чували, а може би не, това е метилираната ДНК. Или както по много реклами казват, всичко е в опаковката. Метилираната ДНК е неактивната ДНК. За да не ви въвеждам в химията, това са участъци от ДНК, които са добре опаковани с, а, и, и завити, се едно си представяте в фолио или в хартия. Тази метилирана ДНК е нефункционална и не действа. И когато тя не действа, този ген е неактивен. Ще кажете, стоп, говоряки за теломеразата, значи опаковката е лоша. Съвсем не. Опаковката ни пречи да, да се експресират много грешни гени, които возим. Опаковката ни дава възможност да има последователност да, да отвориш един ген, а веднага след това да опаковаш и да затвориш друг ген. И именно това метилиране е изключително важно, за да, се, за да функционира правилно ДНК-то. Та когато говорихме за, за метилирането, не смятайте, че метилирането е нито добро, нито лошо. Метилирането е процес, който самата, самия компютър, самата ДНК управлява сам себе си. Генома управлява сам себе си. Той активизира едни гени и а, замъква други. Когато един ген е опакован или метилиран, той просто е нефункционален. И забележете, той може да остане такъв до края на, на живота без никога да се прояви. Но какво би станало, ако изведнъж в една клетка почне масово разопаковане? Тоест, тези хромозоми започват да развиват това фолио, което е, и да, да скачат всякакви, всякакви програми да започнат да се изпълняват едновременно. Ако това стане, това аз казвам на това му казвам аз тотална разпродажба. Всъщност, един от това, което знаем в днешно време, е, че метилирането е един от процесите, в които е свързан с старението. С напредване на възрастта има тъй наречения митотичен часовник и aging клок, или как да го кажем, възрастов часовник. Когато един организъм има паралелно стареене на клетките заедно със своя организъм, това метилиране бавно, полека, започва да намалява в различните гени. Но когато то стане изведнъж и рязко, тогава, тогава се получава едно много бързо сриване на този организъм, едно бързо стареене и не само това. Тук стигаме до темата за рак. Всъщност, точно тогава се появяват и раковите клетки. Как, как един такъв метилиран рак, един, как един участък от това метилирано ДНК би една стареща клетка, един организъм би се справил с нея? В, пак отново той деметилира друг свой ген който произвежда един белтък, който казва на тази клетка стоп. Ти си прекалено демитилирана, така че не е хубаво да се делиш, защото можеш да създадеш проблеми, можеш да създадеш рак. И тази клетка се превръща в тъй наречените сенилни клетки. Тоест .е. клетки, които са клетките на староста. И колкото повече са такива сенилните клетки в един организъм, толкова повече процеса на стареене е, е започнал и е прогресирал. От една страна този процес, в който ние превръщаме една клетка, организма превръща в синилна клетка, е добър. Защото този я предпазва тя да отиде в, в по-посока на, на раковото си израждане. От друга страна не трябва да има много такива клетки, защото такива клетки биха, появата им в голямо количество биха разрушили цялата функция на организма. А имунната система е тази, която трябва да открие тези клетки и да успее да ги унищожи преди те да са се намножили, да са станали много. Това е процеса на старението. Появането на синилни клетки, на клетки, които са с а, демитилирано ДНК, които организма е спрял да се. Да се а, и ги е сложил с този белтък, който, ако някой от вас проявява интерес, се казва с гръмкото название П-53 или също има и друг белтък, който се казва П-16. Та тук идваме до момента за, за синилните клетки. Добро или лошо? Колкото повече синилни клетки имате, толкова сте по възрастен Но колкото повече синилни клетки е успял да блокира вашия организъм, толкова по-малко вероятно е да развиете рак. Така че едното е добро и лошо. А Връщам се към, към, слона. Слончето не развива рак точно защото има 30 вида от този Белтък П53 и всякакви възможности да, да блокира една разопаковаща се клетка да не стане ракова. Затова и слоновете не боледуват от рак. Следователно, вие ще кажете, колкото повече такива сенилни клетки има, толкова по-добре. Не е и така, защото когато имате голямо количество синилни клетки, тогава вече процесите, имунната система не може да се справи с тях. Те започват да заразяват с а, свободни радикали и други клетки и ето едно бърз процес на стареене. Така че, а, както и за метилирането, говорейки за метилирането, ние казваме, метилирането е добро и ако отворите интернет, вие ще видите много-много съвети за това как да, да метилираш, а, да, да увеличиш метилирането на своето ДНК и кои са основните метилатори като витамини, витамин Б, витамин С, витамин Е. E. Всъщност метилирането е едновременно и добър и лош процес, защото ако той метилира а, гена, който ви пази от рак, тогава на нас ще ни споходи това ужасно заболяване. От друга страна, ако той метилира редовно всички ДНК-то, което вече е направил функцията си, клетките ще стареят по-бавно. Така че този процес е едновременно двояко добър и двояко лош. А, много бих искал, когато говоря за метилиране, да ви кажа какво представлява ракът. Да се върнем към тоталната разпродажба. Тук имам хубава схема, между другото, която да ви покажа. Това е в едно друго, мое любимо списание Science. С напредването на възрастта, демитилирането на клетките постепенно се увеличава. Казахме това. Това е един кока или митотичния clock, който трябва да върват в синхрон. И то става бавно и постепенно. Но когато върви равномерно, един човек или един индивид може да доживее до 100-150 години, а когато се ускоряват различни процеси, това може да, да, да стане така, да докато живеем до 60 или 70 години и да смятаме, че сме живели дълго. Къде е ракът в цялата работа? Представете си, че имате клетка, която се демитилира бързо. Тоталната разпродажа. Цялото и ДНК е започва да се разопакова и всички програми изкачат. Всъщност. Оказа се съвсем наскоро, че всички вируси, които ние поемем в себе си, всички а, м, вирусни заболявания, които имаме, тяхното ДНК се инкорпорира вътре в нашето ДНК. И ние живееме до края на дните си, носейки тези вируси в себе си. Или поне повечето от тях. Самия вирус е изчезнал, но тяхното ДНК стои в вашето ДНК. Но... Има механизми на ДНК-то, което опаковат много добър този ген. И той остава опакован до момента в който не започне тоталната разпродажба. Когато започне бързото разопаковане и развиване на ДНК-то, когато започне тотално неконтролируемо разопаковане на хромозомите, тези вирусни ДНК излизат на бял свят те започват да синтезират и всички вируси, които са щъкали в продължение на години по нашето тяло, изведнъж се събуждат. Но вижте, те вече не са вирусни ДНК. Те са част от нашата ДНК. И се смята и до ден това е доказано, че това е генезата на рака, която те започват да се превръщат в ракови клетки. Подобен е механизма, при който се получава при ХПВ инфекциите, при, при човешкия папилома вирус и много други примери, които мога да ви кажа в, в това. Ето това е рак. Демитилирана ДНК, освободила вирусни ДНК, които да започнат да функционират вече като, като ваши гени. За да не оттечавам повече аудиторията, аз ви разказах нещо, върху което са посветени списания, учебници, върху което отнема дни на форуми, но аз ви въведох съвсем така на бързичко като в анимационен филм за да ви обясна какво всъщност простава старението. И все пак, струва ми се че говоряки за това не ви обясних защо някои организми стареят по-бързо, други по-бавно. Всъщност отново ще се върна в началото на това, което ви разказах. Не знаеме точно какво се случва, защо някои растат по-бързо, други по-бавно или защо някои стареят по-бързо или по-бавно. Но Имаме стратегия как, как да забавиме стареенето и мисля, че тя работи твърде добре. Първа стратегия е не задържайте си клетки във вас. Тоест, всички клетки, които организъм е сложи опечат, нефункционално, трябва да бъдат изчистени от тялото. Ще попитате как, ще ви разкажа след малко. Второ, когато, когато се подлагате на различни оксидативни и всякакви стресове, винаги се грижете и за това да има, да взимате суплементи, които, които имат връзка с метилирането. По този начин ще им дадете, ще се опитате да елиминирате тяхната възможност да деметилират точно този участък от ДНК, който, който, би ни направил рак. Това се отнася особено много за пушачите, примерно. Като мене. И това, което също е важно да се знае, е, че не прекалявайте с нищо. Всъщност, ще ви разкажа една история. Беше направено проучване на времето, когато в България имаше а, столетници и се опитаха да направят една много дълга, а, дълго проучване. Какво са яли, какво са пили, пушили ли са, не са ли. Какво са работили? Дали са били на полето или в завода или изобщо не са работили? С какво се занимавали? И това дълго проучване между столетниците така или иначе не намери абсолютно никаква корелация между тях. Едни бяха пушили, едни бяха имали трудно действо, другите бяха живяли в охолство. И в крайна сметка никаква, никаква асоциация между тях. Но има една нещо, което е важно и което е една обща черта между всичките тях. Всичките бяха отговорили по един и същи начин на един въпрос. Бяхте ли щастливи при живота си? Всички столетници бяха казали да. Така че най-първия начин да забавите старенето, това е да да бъдете щастливи или да експресирате щастие. И ще кажете, доктор Стаменов стана психолог. Не, Доктор Стаменов се, се интересува от това какво прави мозъкът на човек. И доктор Стаменов ще ви каже, че един от най-силните метилатори в човешкото тяло това е хормон на щастието, допълни. Така че щастието по принцип е един от най-силните метилатори на, на човеш, в човешкото тяло. Освен това, а, понеже ние работиме много активно върху проблема на старението и то не само на яйцеклетките и на сперматозоидите. Ви обещавам, че съвсем скоро в нашата болница ще има тестове за старението, в което вие ще можете да проверите количеството на оксидативния си стрес, нива на основните метилатори, които са в човешкото тяло и количеството на насенилни клетки в човешкото тяло. А и може би не, в недалечно бъдеще ще може да кажем и какво, какъв процент от вашето тяло има, а, е започнал процеса на деметилиране на вашето ДНК. И не само това. Четейки, интересувайки се, мисля, че ще можем да дадем добавки, които, които ще, ще могат да ви помагат в изчистването на тези синилни клетки. И не само, а и да покажат и, че се задействат гени, които наскоро бяха открити, които забавят старението и които са свързани с дългия и хубав живот. Давайки ви рецепти за, а, в увлекателния разговор, в който ви бях на гости и в, в ця за всичко, което ви казах, забравяйте да ви кажа нещо много важно. Всъщност, основното според мен е в основата на старението е мозъкът, човешкия мозък. Той управлява всичко, той управлява метилирането, деметилирането. той управлява абсолютно цялото ни тяло. И това, което аз установих в четейки толкова много статии и ровейки се по това, е, че за да постигнете дълъг живот, трябва да имате две. Едното вече го казах. Мозъкът трябва да е щастлив. Той получава награди от това, че експресира щастие, и той наистина а, продължава живота, защото, защото е щастлив. Но второто, което е интересно и важно, и което ме убеди в това е, че на мозъка трябва да му бъде забавно. Затова моят съвет за дълго щастие. Ако не можете постоянно да, ще, да сте щастливи, направете нещо друго поставете си една невъзможна цел и започнете да я преследвате. Това ще държи постоянно вашия мозък ангажиран. Това той ще има задача, която трябва да решава постоянно и няма да се отекчи. А когато се отекчи, той започва да си разопакова опаковките, защото като дете, което му е скучно. Не знае дали ви казах всичко, което исках. Знам само, че процеса, за процеса на стареене ще научаваме още много но знам също, че можем да му повлияеме още от сега в голяма степен. Не стана дума за имунната система и старението, което е важно. И ако ви е интересен този подкаст, ще направя за нея друг, който ще ви разкажа как имунните клетки се справят с сенилните клетки. И кога забравят да се справят с тях, защо забравят да го правят. За финал, ако искате да живеете дълго, живейте умерено, но най-вече живейте щастливо. Експресирайте щастието на всякъде около вас, около всички хора, които обичате и търсете това щастие в очите на тези хора. Ваш доктор Стаменов.